Здравейте хора, днес ще играем на Don't Leave the Circle, т.е. да не излизам от кръга. Принцип, аз преди тази игра нон-стоп я играех, сега съм сама, тъй като Ая е на нещо като екскурзия и ще игра просто сама. Преди малко се опитах да играя на Squid Game, но хора умрях на втората игра. Променили са. Мале хора, искам да видите колко много хора сме. 40 човека. Не обичам да ходя в тоалетните. Печелила съм веднъж, което въобще не е добре. Айде да влизам в... Момент ми е да ви засетите. Някой ме бутна! Миличкия! Това е брутално! Видях ли? Искам да видя. Така изглежда и морски. Какво става? Това е много яко. Хората, това е нов апдейт. Това е много яко. Лицето е ужас. Аз защо не успях да се... Хора, я вижте какво аз намерих тук. Храна. Пари. Искам аз да ги взема, аз. Аз ги взема. Майко. Това кръвта ли ми е? Не знам, но аз виждам много пари, които трябва да взема. Нупс. Ти си нуп. Ето какво са имали предвид от нупс. Аз искам бургер. Ще се жертвам за бургер. Добре, успях да взема бургера. Не, такотка ще го взема. Извинете. Малко неприлични думи казвам. Аз не, че нещо не трябва да отида в туалетната. Майко мило. Това е много яко. Аз тези пари ги взимам. Някъде още не лети ли? Храна. Сега пак ще ме втигне. Не бе, иска да... Мами. Аз. You can give your... No, thank you. Как глеждаме се къде лети храна? Не, аз виждам само пари. Защо не мога да... Страх ме? Нищо не искам да кажа. Спасих се да 2 секунди. Добре, не умрях. Good night, everyone. Дай ми легло и ще го найдвам. Легнахме. Хора, мен много ме е страх. Не те, че закривам микрофона, просто играя от телефон. 30... не. От колко има шоп? Good morning, everyone. Good night.
О, не! Аз умната! Да ги просто се крите и тук. О, не. Чайте да ям. О май гад. Добре, ядох, но някъде не летят ли още снайпер? Хора, аз обаче никъде не виждам да лети храна. О, паркур, бързо. Трябва да го мина. В принцип, този е един от... Толкова много хора ще го минат преди мен. Това не е добре, защото мисля, че горе имаш... Цунами. Трябва да съм горе. Махни сърцо. За Бога, как постоянно падам? Трябва да се кача тук. Тъно повечето умрат. Умрете. Умреха. Вижте как паднах точно на дъното. Добре, аз, хора, искам да мина този паркур. Изглежда мега лесен, но... Добре! Не, аз искам да го мина. Добре, защо? Какво става, че не мога да го мина? Не мога да разбера. Добре. О, не, хора, бягай от пътието. Как ще го дадат точно на мене, бе? Просто. Добре. Можете. Хора, в момента наси Че баш се бе, нищо няма. Газ атак. Че аз хубаво изкучих тук. Трябва да ми нещо. Храна, къде има храна, искам. Вижте как ме посрещна едно легло пред туалетната. Седно съм умрял. Не, Емилия, няма къде да легне. Лягай тук. Лягай. Идиот, легни. Тук е още едно е. Чайте, искам туалетна. Кой за Бога ме спа? Red light, green light. О май гад! Хора, ми прати видео. Вода! Майка ти, бро... Хора, много се изнервям.
крем, водичка. О, не! Не, хора, не! Не, хора, това беше всичко. Значи, толкова се изнервих. Скоро ще има видео на същата игра Сая. Така че последвайте ме и... Да. Чао!